Високи върхове, зелени поляни и стада овце. Така пътешествениците виждат страната ни преди близо един век. През 1932 година в списание National Geographic излиза статия за България, където се споменава, че овцете наброяват почти 10 милиона глави. Днес, близо век по-късно, не само че отдавна не съществуват такива внушителни стада, но и редица местни породи са застрашени от изчезване. Каракачански овце, биволи мура, витороги дългокосмести кози и реплянски овце са отглеждани у нас в продължение на векове и затова те са се приспособили отлично към местните условия на живот. Именно дългогодишната селекция е създала издържливи, невзискателни към храната и неподатливи на болести домашни животни. Затова днес притежаваме истинско генетично съкровище, което трябва да опазим. Никола Кулов от село Васил Левски е решил да съхрани това богатство, като продължи семейната традиция. В кръвта ни е овчарокът, тъй като аз съм каракача и отглеждаме откакто се помня овце. От едно време, както казваме. И в миналото нашите родители и деди са занимавали предимно с овцевъдство. Тогава са пътували от Гърция, лятно време са извеждали стадата в Стара планина, зимно време са зимували Средиземноморието. И там като пашуват тези животни, те ядат много видови билки и трави, естествени, диви трави, така наречени, които са полезни. Е много вкусно месото. Млякото е малко по-масло от другите млечните породи, чисто млечните породи. И по-лесно се гледат. Значи тя е дребна овца и с много малко зимуваме, зимата прекараме с много малко фураж. Тук животните са горе-долу на естествен подбор, което и старо животно е негодно за малка. Трябва да е младо животното, здраво да е животното. И те си прочистват. Най-издръжливите животни, бих рекал, от овцете са каракачанските овце. Няма по-издръжлива порода. Когато са по Стара планина, но когато ни падне сняг, ние не ги сваляме от Стара планина. Това говорим за 1 метър сняг. Отиваме в реката, разчупваме леда, ако има лед, напояваме ги и ги премеряме по 2-3 пъти на ден. Каракачанската овца е автохтонна, т.е. първична, местна порода и една от най-старите в Европа. Животните са способни да изминават значителни разстояния, но не дават много мляко и затова не са така атрактивни, както комерциалните породи. Ето защо днес фермерите се отказват да ги отглеждат и числеността им намалява. Това, което получаваме от природата, тези пасища и тези води по Стара планина, където растат агнетата, където са закарвани тези животни, много билки има горе в Балкана, които те ги консумират. Продуктите, овчите, бих казал, че не само вкусни, но до някаква степен може би лековити са. Това си естествено, без абсолютно никакви добавки да се слагат. Единствено, което правят животните през целогодишно е само сол добавка. Това е, нали, защото все пак има нужда от сол животното. Въпреки че смисълът на скалните рисунки в пещера Магурата не е еднозначен, от тях става ясно, че хората съжителстват с животни още в древността. Хилядолетия по-късно, недалеч от Белградчик, Димитър Иванов прави всичко възможно да съхрани местната порода реплянска овца. Името на овцата е свързано с селото, Репляна, реплянска овца. В високопланинските райони, какъвто е района тук, това е единствената порода, която може да издържи на условието. Тук зимата е сериозна, тежка, много
виелици има. Тези животни са адаптирани към тези условия в много години. От много години се гледат. Целият район е в Натура 2000, високопланински е. Моите агнета са билкови агнета, защото пасат предимно билки, което го няма в по-ниските части на страната. И тук в този регион се произвежда абсолютно екологично чиста продукция. Ние не ползваме абсолютно химии в производството на млечни продукти, не се ползват химии за отглеждане на овцете и агнетата. Всичко е натурално и е чисто. Това е, аз просто съм влюбен тук в този регион. Изключително красив. Каква е връзката между запазената природа, отговорното животновъдство и здравословната храна? Домашните животни изпасват ливадите и така поддържат пасищата, които са дом на редки видове. С намаляването на овцете, освен че изчезва вкусната храна от семейните ферми и местните хора губят препитанието си, намалява и биоразнообразието. Някога овце са отглеждани не само заради млякото и месото, но и заради качествената вълна. Днес обаче, заради навлизането на синтетичните платове, вълната се е превърнала в непривлекателен продукт. От преди една година започна да се търси вълна. Изкупува се на символични цени, което е жалко. Липсата на интерес към вълната от реплянска овца е истински парадокс при положение, че чипровските килими, произвеждани от нея, са високо ценени в много страни и са част от световното културно наследство на ЮНЕСКО. Килимарството в Чипровци има дълбоки корени. Днес в този китен край все още можем да проследим нишката на преждата от овцата до килима. В началото е стригането. В ръцете на опитния стригач Желязко е попаднал млад реплянски коч. Изисква се умение и сръчност. Ножицата се движи с голяма бързина и точност, като често той остригва над 120 овце на ден. Неговите умения могат да се видят по време на фестивала на местните породи животни. Веднъж попаднала при чипровските баби килимарки, качествената вълна минава през автентичните им пособия. Следва оцветяване с естествени багрила, получени от растения, билки и минерали, и процес на дълго, прецизно тъкане. Никола и Димитър осъзнават, че грижайки се за оцеляването на каракачанските овце, биволите Мура и реплянските овце запазват традициите живи. Явно фермерите намират поддръжници и почитатели. Хората не просто искат да се докоснат до редките породи, но търсят чистата храна и естествените продукти, които ни дава Балкана.